Това е МГЕРБ, младежката организация, която постигна най-много за съществуването си. Скоростта, с която се развивахме през последните 4 години, е недостижима за останалите. Но ние не се гордеем с това, че няма кой да ни догони. Гордеем се с постигнатото. 600. Толкова бяха учредителите на млади граждани за европейско развитие на България през 2008. Днес членовете ни наброяват над 7000. Един от нас, Калин Захариев, стана заместник-председател на EDS. Това е Организацията на европейските студенти-демократи. Към нея се присъединихме през 2009. Година по-късно станахме членове на младежите на Европейската народна партия. 3 са зимните университети, които организирахме. 4 са летните. 5 са политическите академии. Така създадохме традиционни форми на обучение и подготовка. 5 са и депутатите ни в парламента. 10 са кметовете на населени места, които са членове на МГЕРБ. Десетки младежи влязоха в политическите кабинети на министерствата. Значимите граждански инициативи, които организирахме, са 18. Някои от тях представят десните ценности в гражданското общество. Такива са Европейската година на междукултурния диалог, Бъди свободен гражданин, Отвори сърцето си, Да пуснем корени в България и Европейски дневник. Други от инициативите ни носят информация. Такава е кампанията за автомагистрала Струма. Спаси образованието сега. Твоят глас за твоят град. Аз съм за Шенген и планирай гъвкаво бъдещето си. Понеже можем да го планираме, между работата в МГЕРБ някои се ожениха. Над 50 от членовете на МГЕРБ участваха в международни срещи и обучения. 89 от членовете ни станаха общински съветници на последните местни избори. Близо 100 бяха стажантите при евродепутатите от ГЕРБ в ЕНП. Над 1000 са обучените младежи на национално ниво и над 1000 на регионално. Пропуснахме най-важното. Създадохме ново крило в партията. ББ ГЕРБ вече има 415 членове и всички имат еднакво право на глас. През септември Мария от Разград чака 3 знаци. Ние пък ги чакаме в партията. Това е пътят на МГЕРБ през годините. Благодарим ви за усилията, инициативността и отдадеността. Ще продължим да променяме България, нали?